Избори за членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година. Партия Атака закри своята кампания за евроизборите с изложба на тема България-Русия в галерия Стил 2, която е собственост на лидера на българските патриоти Волен Сидеров. Освен това, родолюбците подкрепиха младеж за неговото висше образование в Русия. В началото на събитието Сидеров честити празника пред събралите се медии. Честит празник! Днес честваме деня на българските братя Църхо и Страхота, които са наречени по-късно Кирил и Методий. Всъщност днес празнуваме ролята на българите като цивилизатори на Европа. На почти цяла Европа. В същия ден откриваме и изложба, която се казва България и Русия. Защо България и Русия? Еми много просто, защото когато България пада под един мрак, турското иго, турското робство в продължение на 482 години, ние, българите, пренасяме светлината на познанието, на вярата, на книгите, на книжовността, на православието, на руска територия. Там то се запазва, за да може сега да се върне към всички нас и ние отново да сме в това духовно пространство. Тоест, ние, българите, сме родителите на това духовно пространство, което днес се нарича Русия, България, Сърбия, Румъния, Гърция, православието. Именно с тази мисия ние отиваме в Европарламента. До мен е водача на листата за евродепутати Георги Димов. Всички участници в тази листа са с убеждението, че там, в Европарламента, те ще защитават тезата да паднат санкциите срещу Русия, тъй като това е нашето духовно пространство, ние българите губим от тях, и с тезата да не враждуваме с Русия, а да бъдем икономически, културно, социално и религиозно свързани. Това е нашата мисия в Европарламент. Тези от българите, които я споделят, нека да я подкрепят. Волен Сидеров заяви пред медиите, че той и ръководството на партия Атака са подписали преди дни споразумение за сътрудничество с партията на руския президент Владимир Путин, един на Русия. Преди два дни точно в Москва подписа партия Атака в мое лице, ръководство на партия Атака, заместник-председател Слав Чуков и аз, подписахме с ръководството на партия Един на Русия един протокол, с който си даваме думата да си сътрудничим за напред. Един на Русия, това е партията, която днес управлява Русия. Това е наша последователна политика, логична политика и смятам, че никой няма да се учуди на този факт. И накрая ще кажа, че с този жест, който ние правим към млади хора, това е една стипендия, с която в случая партия Атака дава на Юлиан за следване в руско висше учебно заведение. Знаете, че много българи отиват на Запад да учат, но аз мисля, че има българи, които искат и трябва да учат и в Русия. Това е нашия жест към тях. Това е наша практика. Тя няма да спре с тези избори. Партия Атака продължава с своята политика да насърчава млади хора, да ги подпомага и да ги стимулира, защото младите българи са бъдещето на България. Така че изборите на 26 май с тях живота не се свършва. Искам да го кажа специално на някои участници, които вече ги виждам доста задъхани с плезен език. Живота продължава по-нататък. Ние ще продължим да подпомагаме млади българи да учат, да се образоват, да се върнат, да останат в България и да продължат това духовно пространство, което запази нацията ни. Водачът на листата на партия Атака, доктор Георги Димов, честити на всички българи най-светлия празник за нас, 24 май. Да. Честит празник на хилядолетната българска култура и българска писменост, тази, която сме привнесли в света, в Европа, в Азия и която е наше основно богатство, което трябва да защитаваме. Партия Атака се оказа, че е най-пробългарската и патриотична партия. Това го доказа ясно кампанията ни и вие видяхте, наблюдавахте как, когато вкарахме темата
за българската борба, която защитаваме в Европейския парламент, за минималните доходи, европейски доходи на българите, пенсии, пенсии за инвалиди, бяхме нападнати веднага от НПО сектора, от чужди организации и от някои политически партии, защото размътихме водата на олигархията и сивия сектор. Видяхте как по студията, аз когато защитавах темата за православието, за историята, за деформирането на историята, други патриотични партии, които явно имат за цел да разбият патриотичният вод, веднага си замълчаха или казаха, че са християн-демократи и консерватори. Това подсказва, че партия Атака остава българската партия, която ще защитава българските интереси, патриотични интереси в Европейския парламент. И всички други, в кавички, патриотични партии имат една цел – да се противопоставят и да разбият патриотичният вод, защото трябва да не позволят партия като нашата да защитава българските интереси в Европа. Ние българите сме част от Европа, имаме хилядолетна култура, днешния ден го доказва, цивилизация, която сме привнесли и заслужаваме да вземем своето от Европейският съюз. Нека да ги оставим да разбива, защото да. Ми хареса, ние ще изграждаме, няма да разбива. Заклада връчи този символичен жест, но той всъщност е истински не символичен. Слоганът на Атака в тези евроизбори е да си вземем своето от Европейския съюз, чуждото не щем. Купуването и продаването на гласове е престъпление.